И когато този публичен натиск и тази активност от всички нас, когато дойде време за гласуване също, да може гласа на по-интелигентната част на България, по-динамичната част на България да пребори купените гласове на бандите от роми, които само това чакат от избор на избор. Ако успеем да постигнем една такава среда, ще създадем и добра среда за правене на бизнес. Няма никакво съмнение, че се намираме в драматична промяна от гледна точка на това кой какъв е в световната икономика, колко е важен. Само като пример, JP Morgan е една от най-големите банки в света. Като такава има 60 000 сървъра. Доскоро се смяташе, че банките са едни от най-големите клиенти за IT. В момента Google, Facebook, Twitter, you name it, там, тези новите сили, които идват, на 3 месече всеки един от тях поръчва по около 40 000 сървъра. Няма никакво съмнение, че с една доста проста екстраполация ще видите, че доста скоро банките ще се превърнат от един от най-големите клиенти на IT-тата, просто там в важен клиент някъде в бекграунда. Така че нещата се променят, ние трябва да хванем тази вълна. Опитвали сме се по комунистическо време, в което аз съм бил скромен участник, да го правиме без да питаме. Това се казваше reverse engineering, копиране и така нататък. Днеска трябва да го правим малко по-легално, но Стив Джобс веднъж е събрал своите хора по някакъв повод и казал, вижте, големи артист копира, велики артист краде. Не е срамно, ако го направите творчески. Така че наистина трябва да съберем обществената енергия, да фокусираме върху това, което искаме да бъде България. Със сигурност, колкото и да е хубава, не си я харесваме. Но само да мърмориме в кухнята или по чатовете в мрежата не е достатъчно. Та обществена енергия трябва да се фокусира към промяната. Физическа промяна на нещата, която ще доведе и до рационализиране на нещата в уеба. Така че на слука, желая ви успех в усилията, които предстои да направиме и разбира се, нашата мъничка роля като институция и моята симпатия е гарантирана.